Точно 12. Започва обедният осведомителен бюлетин с обзор на водещите новини. Най-напред акцентите. При днешната тежка влакова катастрофа в Гърция има и двама ранени българи. Броят на загиналите при инцидента се увеличава. Турски камион с нелегални мигранти беше заловен близо до българо-сръбската граница. Разследвания за измами на стойност 500 000 000 евро води Европейската прокуратура в България. Правителството създава национално координационно звено, което ще наблюдава цените на основни хранителни стоки. В бюлетина ще чуете и кои номера в бюлетината се паднаха на основните политически формации и какво показва най-новото проучване на предизборните нагласи. А сега новините в подробности. Пред микрофона е Николай Петров. Добър ден, уважаеми слушатели! Гърция обяви 3-дневен траур в памет на жертвите от днешната влакова катастрофа. Броят на загиналите се увеличава и достигна 38 души, повечето от тях млади хора. В неизвестност остават 18 души. За тежкия инцидент обобщение на кореспондента ни в Гърция Катя Пеева. От изгорелите вагони на пътническия влак пожарникарите откриха още жертви. Министъра на здравеопазването Танос Плеврис призна, че повечето от починалите са млади хора, които са се намирали в първите три вагона. Според свидетели във влака са пътували много студенти. Спасители съобщават, че от първите три вагона на влака няма живи пътници. Един от оцелелите пътници описва катастрофата така. Чухме голям трясък, бяха 10 кошмарни секунди. Обръщахме се във вагона, докато паднахме настрани и докато самотохата спря. Тогава настана паника и имаше кабели навсякъде, избухна пожар веднага. Огънят беше от дясно и от ляво. Друг разказва как са спасявали хора. Във влака имаше малки деца. Извадих колкото се може повече хора. Бебе на 6 месеца спасихме. Отидох и в предните вагони да помогна, но те горяха и беше невъзможно да помогна. Лекарите в 5 болници се борят за живота на ранените, които са около 60 души. Министърът на здравеопазването Танос Плеврис заяви. Изживяваме голяма трагедия. Ранените са в болниците в ръцете на опитни лекари, които ще ги спасят. Драмата е за починалите, които се намират в болницата в Лариса и очакваме близките им. В помощ имаме екипи от психолози. Разследват се причините за катастрофата. От Гърция Катя Пеева. Сред пострадалите от пътническия влак, който се сблъска с товарна композиция, има и двама българи. Това съобщи за Българското национално радио генералният ни консул в Солун Антон Марков. Настанени са в болница в Солун, като в момента уточняваме точно коя болница е. Мъж и жена, за сега това е, което знаем. Казва се, че най-вероятно стрелка на влаковата композиция не е преместена и заради това се е случила тази трагедия. Но докато не свърши разследването, никой не може да каже точната причина. Посочи генералният консул на България в Солун Антон Марков. Към останалите водещи новини. Нови 26 нелегални мигранти бяха заловени в турски камион близо до Драгоман. Това стана при акция на граничната полиция. Задържан е шофьорът на камиона, който е турски гражданин. Част от мигрантите са откарани в болници в София, тъй като са били видимо изтощени. Още информация от репортера Николай Христов. Камионът е спрян за проверка на автомагистрала Европа около 2.30 тази сутрин. В товарната част са били открити общо 26 нелегални мигранти. Те са били без документи, но са обяснили, че са от Афганистан. Част от тях са били видимо изтощени. Пред Българското национално радио говорителят на спешна помощ Катя Сунгарска заяви, че 22 от мигрантите са се нуждаели от медицинска помощ. Сигналът в спешна помощ е подаден около 3.50 тази сутрин. Мигрантите са извозени с линейки в няколко столични болници, сред тях Пирогов, окръжна болница Света Анна, Военно-медицинска академия и Университетска болница за активно лечение Царица Йоана. Повечето от мигрантите са били измръзнали и обезводнени. Случаят се разследва от гранична полиция. За новините Николай Христов. Европейската прокуратура води в България над 140 разследвания заради съмнения за измами с пари от еврофондовете. Стойността на разследваните измами е близо 500 милиона евро. Това става ясно от публикувания от Европейската прокуратура доклад за работата и през миналата година. Подробностите от кореспондента ни в Брюксел Ангелина Пискова. От тези проверки миналата година са започнати 101 за разходи от 176,3 милиона евро. Проверките за измами с ДДС са за нанесени щети от 2,6 милиона.
запорирано имущество за 6,5 милиона евро, като е повдигнато едно обвинение. 11 случая са приключени без последици, 25 са предадени на съд, а 19 са обединени. Проверките се водят по 204 сигнала, получени от българските власти, 36 по данни от частни лица, 9 са постъпили от европейските институции. По едно от делата се очаква решение, по друго има присъда на първа инстанция, едно съдебно дело е обжалвано, по едно се води дело на втора инстанция, едно решение е окончателно, сочат данните. Най-често се разследват измами със средства, които не са свързани с обществени поръчки, 94 случая. На второ място са обществените поръчки, 45. 16 случая са за предполагаема корупция, 11 за злоупотреби. Най-често се разглеждат случаи, свързани с земеделието, 42, регионалното развитие, 25 и други програми на Европейския съюз, 22. За новините, Ангелина Пискова. Цените на хранителните стоки ще бъдат наблюдавани от национално координационно звено, което трябва да изготви съответните механизми за това наблюдение. Заповедта е на служебния премиер Гълъб Донев. Структурата ще бъде ръководена от вицепремиера Христо Алексиев, който трябва да предложи мерки в съответствие с националното и европейското законодателство. В началото на днешното правителствено заседание премиерът Донев припомни, че поскъпването на хранителните стоки е, цитирам, болезнен въпрос за голяма част от хората. В резултат на усилията на правителството от последните седмици излизат на светло някои нелоялни търговски практики. Природният газ поевтинява от днес, като се очаква понижението на цената да е с близо 10% и така мегават час природен газ през март да струва под 110 лева. Окончателното решение Комисията за енергийно и водно регулиране трябва да приеме след обед. Цените ще влязат в сила от днес. Основният лихвен процент вече е 2,17%. За първи път от години насам показателят прехвърля 2%, като през февруари беше на ниво 1,82%. Това е поредно повишение, което отразява лихвената тенденция към нарастване, обясниха от Българската народна банка. Вече е ясно под какви номера в изборната бюлетина ще фигурират 14-те партии и 7 коалиции, които ще участват във вота на 2 април. С жребий Централната избирателна комисия определи поредността, която е еднаква за всички райони от страната и в чужбина. Най-харесваният номер 1 се падна на БСП. За първото място по изборен резултат обаче се борят коалициите Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС, поне според социологическите проучвания. Фаталният 13-ти номер, смятаният за фатален 13-ти номер, този път беше изтеглен за Движението за права и свободи. Какви коментари бяха направени след жребия и всичко за него от репортера ни Цветелина Стоянова? Коалицията Продължаваме промяната, Демократична България тръгват на избори с номер 12 в бюлетината, но с заявката да са първи по резултата. Надежда Йорданова. Първо място в изборната вечер и това е победа не за нас, а за една нова модерна България. С това, че ние знаем и можем обединени професионалисти с подкрепата на цялото общество да предлагаме и налагаме верните решения. За първото място се борят и от ГЕРБ СРС и явяват се под номер 5, но не разчитат на нумерологията на професионалистите в партията и предлагането на решения за хората, като Мислав Дончев. Да обясним на българската общественост не само какви са ни целите и приоритетите, но да ги убедим, че имаме сила да бъдем първи. А кой е първи и кой е втори, винаги има значение. Дори разликата да е половин, 1%, първият е първи. По-важното е тази епоха на експерименти да приключи, организирани от лаборанти с съмнителна квалификация. Движението за права и свободи е с фаталния номер 13 в бюлетината. Иска да е част от следващото управление. Сезгин Мехмет от младежкото ДПС. Движението за права и свободи никога не си е поставило за цел да бъде в управлението с една или друга политическа формация, а винаги да бъде част от управлението. Номер 3 в бюлетината е за партия Възраждане. Техен представител на жребия не присъства, но пък номер 1 в бюлетината е за коалицията БСП за България. Борислав Гуцанов. Номер 1 всичко говори сам по себе си. Нека да не разчитаме на социологията и да не коментираме социологията. През последните години не съм видял нито веднъж социологията да познае, че ние се вървим напред. Не случайно сме на 130 години. Знаем какво да направим, можем да го направим. И най-важното нещо за нас е спокойствието, мирът,
доходите на гражданите. Български възход на Стефан Янев ще е с номер 15, а Има такъв народ с 4, като твърдят, че ще са част от следващия парламент. Станислав Балабанов коментира. И ще бъде фактора, който ще гарантира, че 49-я парламент ще бъде най-после работещ парламент. Коалицията Левицата е с 14 номер, а Коалиция Заедно с номер 8. За новините, Цветелина Стоянова. А ето и какво показва най-новото социологическо проучване за нагласите на избирателите, проведено от агенция Alpha Research. 3 дни преди официалното начало на предизборната кампания, агенцията отчита първо място за новата коалиция «Продължаваме промяната Демократична България». Тя има 26,4% и води с над 1% пункт пред ГЕРБ СДС, които остават втори с 25,2%. На трето място е Движението за права и свободи с малко над 13%, на четвърто партия Възраждане с малко над 11%, а БСП остава пета с малко над 7%. Под 4%-овата бариера, но с потенциална възможност да я преминат, са три формации – Български възход с 3,8, Левицата с 3,6 и партия Има такъв народ с 3,2%. Проучването на Alpha Research е финансирано със собствени средства на агенцията. Проведено е между 21 и 27 февруари сред 1007 пълнолетни граждани от цялата страна. Слушате обедния осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Към новините от Украйна. Продължават атаките на руските сили срещу източния град Бахмут в опит да бъде постигнат пробив. Украинският президент Володимир Зеленски призова за международен трибунал за всички, които са свързани с руската инвазия. Обобщава международният редактор Елизабет Гогова. В късното си видеообращение украинският президент Володимир Зеленски заяви, че в Украина предстои да бъде открито бюро на Международния наказателен съд, след като вчера се срещна в Киев с главния прокурор на съда Карим Хан. Наближаваме до открития украинско офис. Обръщаме специално внимание на онези руски престъпления, като депортирането на наши жители и особено депортирането на украински деца. Ще разрушим руската геноцидна система от архитектите на този замисъл до брънките, които изпълняват нареждания. И ще доведем нещата до присъди. Украинският президент каза още, че ситуацията в района на град Бахмут се ужесточава, а при отблъскването на атаките за по-малко от седмица са загинали 800 руски военни. Продължават опитите на руснаците да обкръжат града, като поставят защитниците му пред избор да се оттеглят или да се предадат. От командването на военно-въздушните сили съобщават, че руските сили са направили нов опит да атакуват украинска инфраструктура с дронове камикад за иранско производство. Изстреляни са общо 4 дрона, но всички те са били свалени от украинската противовъздушна отбрана. По-рано от украинското оперативно командване Юг съобщиха, че Русия е увеличила своите кораби в Черно море, което означава, че руският флот е способен да изстреля едновременно 32 крилати ракети тип калибър. Русия не спира въздушното разузнаване, т.е. не са изключени ракетни удари, както масирани, така и по определени точки, пише още в доклада. За новините Елизабет Гогова. И отново у нас. Протести в защита на режисьора Александър Морфов, който вчера беше дисциплинарно уволнен от Народния театър Иван Вазов, започват от днес част от актьорите в трупата. Тази вечер те ще се съберат пред институцията и ще призоват министъра на културата Найден Тодоров да вземе решение по казуса. А директорът на Народния театър Васил Василев направи пред Българското национално радио първия си публичен коментар за своите решения. Подробностите от нашия репортер Светослава Кузманова. Директора на Народния театър Васил Василев за първи път, след като вчера се разбра, че е уволнил Морфов, коментира лаконично. Има закони в тази държава и те трябва да бъдат спазвани. Значи утре заповядайте на пресконференция, тя ще бъде публична, очаквам вашите въпроси и ще бъда на среща. Тази вечер пред Народния театър поддръжници на Александър Морфов се събират на протест, а утре по обяд недоволството ще се пренесе пред сградата на Министерството на културата. Актрисата Албена Колева призова министъра да се намеси. Помията, която се излява върху Народния театър, върху представлението, върху артистите, върху цялата актьорска гилдия, надмина всичките ми очаквания. Но това е театър. Ние сме хора, които работиме по съвсем друг начин. Министъра трябва да осъзнае този факт. Той е диригент, той знае какво е да излезеш пред публика, той знае каква е отговорността. Това е духът на нацията ни. Един от цвета на нацията е Александър. Точно него да уволниш означава, че си сатрап. И нищо друго.
Припомням, че скандала избухна в края на октомври, когато Морфов надраска вратата на пиарката Велислава Кръстева с надписи ДПС и изчезвай в знак на протест, че е била до Ахмед Доган, докато гласува на последните предсрочни избори. От днес тя вече не работи в театъра, а Александър Морфов получи заповедта си за уволнение вчера след обед. За новините Светослава Кузманова. А преди минути ръководството на Народния театър Иван Вазов разпространи позиция, в която се заявява, че през последните 4 месеца институцията е била подложена на системен натиск с тенденциозно провокирани конфликти. От ръководството твърдят, че са били саботирани с несъстоятелни според тях обвинения, които са имали за цел отстраняването на директора Васил Василев, за да бъде извършено, цитирам, служебно политическо назначение от бившия министър на културата Велислав Минеков. Няма да пропуснем и днешната традиция. На 1 март се закичваме с мартеници с пожелание за здраве и благоденствие. Баба Марта най-често е свързана с очакването на пролетта. Поскъпването обаче не подмина и мартениците, както споделиха търговци пред нашия репортер Надежда Николова. Сред многообразието от мартеници присъстват най-вече българските ръчно изработените с традиционните вълнени или ленени кунци. Заради малко по-скъпите материали, най-вече на картона и целофана, мартениците имат малко по-високи цени с около 30%, казват търговците. Предлагане има, но особено търсене няма, казват още те. Всички се дигнаха, инфлация. Материалите са по-скъпи, като ги правим всички. И лончета, пликчета са по-скъпи, на по-евтини, на по-скъпи. Те си имат цена и си вижда. По-скъпите материали, по-скъпите картони, по-скъпите целофани, всичко, което го правим ние. Много слабо е тази година. Никога не сме имали такава слаба година. Има два, има три. Зависи нашата ръчна изработка от естествен материал, вълна, лен, кълно, дърво. За малките сме направили комплектчета, да има да си разменят децата. Мнението и на клиентите. Е, такива най-много ми вършат работа, защото са много и са за малко пари. Ми да, някакви такива. Лев 50-10 бройки. С бяло и червеното, това е важно. За здраво. С какви пожелания се подаряват мартеничките на 1 март? Здраве. Здраве. И получиш мивки от всички нас. За новините Надежда Николова. Мартеници са закичени и в центъра на Чикаго. За българската традиция отвъд океана предава кореспондентът ни Елена Цанева. В центъра на града, на булевард Мичиган, в близост до художествената галерия на Чикаго, стеблото на голямо дърво е покрито в бяло и червено. Върху клоните му са окачени 55 огромни нашенски мартенички. В близост има и декоративен щъркел, а до него стои табела с описание на английски език на нашенският обичай да отбелязваме първия ден на пролетния март, закичени с пискилчета от бяла и червена прежда и с прекрасните пожелания за здраве, пролетно на настроение и добър късмет. Две седмици българското дърво мартеница ще спира погледите на любопитните минувачи и ще бъде най-добрата реклама за българската общност и за страната ни. Това се случва за пета поредна година благодарение инициативата и усилията на Българо-американската асоциация в Чикаго, а подготовката трае обичайно 2-3 седмици и в нея се включват не по-малко от 10 човека. Самата украса тази година е дело на Петранка и Петър Стаматови, на Велина и Людмил Иванови и на Дариан и Цветелина Бойновска. За новините от Чикаго, Елена Цанева. Радио Видин, което е част от системата на Българското национално радио, празнува днес 14-ти рожден ден. На днешната дата, през 2009 година, регионалната радиостанция във Видин започна излъчване на 6-часова програма. Разказва Красимир Каменов от Радио Видин. Собствената продукция на Радио Видин стана 12-часова от 1 октомври същата година, като сега медията вече с 24 часа собствена програма. Към нея бяха интегрирани нови програмни елементи, без да се отстъпва от позицията близо до хората. И като се запазят основната стилистика, тематичният и музикалният профил на програмата. Интернет сайтът на Радио Видин стартира на 1 април 2011 година, а регистрацията на медията във Фейсбук е постоянната обратна връзка и индикатор за слушателски интерес. Постоянно раз от контактите по инициатива на слушателите на Радио Видин, което е още едно доказателство, че регионалната станция продължава да се утвърждава като водещ регионален оператор в Северо-Западна България.
Понеже логото на Радио Видин е близо до хората, няма как да не чувам и тяхното мнение. Всичко ми хареса, нямам критики. Пожелавам на всички слушатели, на вас, преди всичко здраве и нека всички мечти се сбъднат. Пожелавам живот и здраве, винаги така да сме добри с радиото, с всичко и все така да слушаме музика. Всичко ми харесва, пожелавам повече слушатели и забавни програми. Нека възраст за всеки вкус, да, има баланс и да почехнете, то не ма се размине. От Видин, Красимир Каменов. Българското национално радио вече ще представя новините си и на жестов език за хора с увреден слух. Това ще става три пъти в седмицата, в понеделник, сряда и петък. Видеото с жестомимичен превод на обедния осведомителен бюлетин в 12 часа ще бъде достъпно на интернет страницата ни bnr.bg, както и в социалните мрежи на Българското национално радио. А сега към водещите спортни новини. Светослав Табаков ще ги представи. Добър ден! Добър ден! След изненадващия трансфер на футболния национал Тодор Надерев в Лудогорец, пред базата на Ботев Пловдив в Коматево с нощи се събраха привърженици на тима, за да поискат сметка за сделката. Пред запалянковците се появи самият Надерев, който обясни през сълзи как са се развивали събитията. А часове преди да затворят трансферният прозорец у нас, Черноморе успя да си осигури услугите на португалското крило Едгар Пачеко. Още в футбол, еквадорският Индепендиент Де Овале триумфира за първи път с трофея в турнира Рекопа Судамерикана, като се наложи над бразилския Фламенго след изпълнение на ДУСПИ. Фламенго победи с 1-0 на стадион Маракана пред 70 000 зрители, а в първия матч еквадорците бяха спечелили със същия резултат. При ДУСПИ-та Индепендиент се наложи с 5-4. Още веднъж и резултатите от снощи в Европа. Италия, 24-ти кръг в първенството, Кремонезе Рома 2-1 и Ювентус Торино 4-2. Осми на финали за купата на Англия, Столк Сити Брайтън 0-1, Бристол Сити Манчестър Сити 0-3, Лестър Блекбърн 1-2 и Фулъм Лийдс 2-0. А в четвърт финал за купата на Франция Лион отстрани Гренобъл с 2-1. Сърбинът Новак Джокович започна с труден успех участието си на силния турнир в Дубай. Той надви чешкият тенисист Томаш Махът с 6-3, 3-6 и 7-6 за близо 2 часа и половина игра. Отборът на Golden State на Бакса 23 точки пасив и победи Портланд с 123-105 в матч от Националната баскетболна асоциация. А с 4 гола на Анже Копитар в редовното време, тимът на Лос-Анджелис победи с 6-5 Уинипек след ДУСПИ в среща от Националната хокейна лига на Северна Америка. Пряко от Националния институт по метеорология и хидрология включваме дежурния синоптик Мартин Славчев. Здравейте! Здравейте! Температурите в страната са от 4 градуса в Разград до 11 градуса в Сандански. В столицата температурата в момента е 6 градуса, относителната влажност на въздуха е 79%, а атмосферното налягане 952 хектопаскала. След обяд ще бъде предимно облачно, слаби преливания от дъжд. Ще има на места все още главно в Северна България и крайните западни райони. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са между 6 и 11 градуса, столицата около 7. През нощта и утре ще е облачно и мъгливо. На много места, главно в Западна България, вечерта и през нощта също петък и в Централна ще има слаби валежи. Ще духа слаб до умерен изток-северо-източен вятър. Минималните температури ще бъдат между 2 и 7 градуса, максималните между 6 и 11 градуса. В София минималната температура ще е около 3 градуса, максимално около 6. Над планините утре ще е предимно облачно, мъгливо, главно преди обяд с преваляване от сняг под около 1500 метра от дъжд. Ще духа до умерен вятър от юг-юго-запад. Максималната температура на 1200 метра ще е около 4 градуса, на 2000 метра около 1. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. За ограничение по пътищата съобщава Жанет Николова от Пътната полиция.
Движението по автомагистрала Траки от 346 до 349 км в посока София се осъществява с повишено внимание в активната и изпреварващата лента. Поради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка в аварийната лента. Скоростта е ограничена до 70 км в час. Водачите се движат с повишено внимание и съобразена скорост. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. По автомагистрала Марица движението от 27 до 29 км в дясно платно посока гранично контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево и от 29 до 31 км в ляво платно посока София се извършва само по изпреварващата лента поради избалушено състояние на пътната настилка. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци и е въведено по етапно ограничение на скоростта до 70 км в час. Движението по автомагистрала Струма в участък Перник Студена от 23 до 24 км в посока Благоевград се осъществява с повишено внимание и ограничение на скоростта от 50 км в час. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. Движението по път Ботевград София се осъществява с повишено внимание поради влошено експлоатационно състояние на пътната настилка. Скоростта е ограничена до 50 км в час. Пътна полиция апелира за толерантност на пътя и стриктно спазване на правилата за движение и въведените ограничения. А сега още веднъж новинарските акценти. При днешната тежка катастрофа между пътнически и товарен влак в Гърция има и двама ранени българи. Броят на загиналите се увеличава и достигна 38 души. Все още има хора в неизвестност. Нови 26 нелегални мигранти, превозвани в турски камион, бяха заловени близо до българо-сръбската граница. Национално координационно звено ще изготви механизми за наблюдение на цените на хранителните стоки. В Централната избирателна комисия беше изтеглен жребият за номерата в бюлетината, с които ще бъдат изписани политическите формации. Чухте обедния осведомителен бюлетин на Българското национално радио, подготвен от новинарски екип на Хоризонт, редактор Русина Петрова и пред микрофона